Всички ние, независимо от деноминацията, дали сте католици или баптисти. Всички ние, които вярваме в Исус Христос, трябва да изградим сила и увереност в Господа. Не може просто да се събудите и да имате силата и увереността да се изправите срещу Голиат. Дори Давид не можеше да направи това. Библията казва в Първо царе, 17 глава от 34 до 36 стих. А Давид отвърна на Саул: Твоят служител пасеше овцете на своя баща. Когато дойдеше лъв или мечка и отвлечеше овца от стадото, аз се спусках след тях, удрях ги и ги изтръгвах от устата им. А когато се надигаха срещу мене, сграбчвах ги за гърлото, удрях ги и ги убивах. Така твоят слуга е убивал лъв и мечка. И на този необразен филистимец ще се случи същото като с тях, понеже похули бойните редици на живия Бог. Давид се изправи срещу лъвове и мечки преди да се изправи срещу гигантски воин. Бог го подложи на тези изпитания, за да изгради силата му. И аз вярвам, че Бог прави същото и с нас, като вярващи. Господ ни дава различни изпитания, за да ни изпита и за да израстваме. Изпитания, за да укрепи вярата ви. Изпитания, за да засили нуждата ви да четете Божието Слово и да се приближавате към Него. Също дава и изпитания, за да засили молитвения ви живот. Всяко изпитание има цел. Всяко изпитание е предназначено, за да ви изгради в Господа. Той работи и върху вашето търпение, ако това е областта, в която сте слаби. Той работи и с вашето смирение, ако има гордост, която ви пречи да влезете в Божието царство. И нека да ви кажа това. През всички тези изпитания, вие се научавате да се доверявате на Исус. Вие се научавате наистина да се доверявате на Него и точно тогава започвате да черпите сила от Него. Когато се доверите наистина на Него, тогава намирате истинска сила. Единствената причина, поради която Давид успя да се изправи срещу Голиат, беше, че Давид се довери на Бог. Той се довери на Бог да го преведе и това беше неговата сила. Единствената причина, поради която Йосиф успя да прости на братята си, беше, че Йосиф се довери на Бог. Той вярваше, че това, което е предназначено за зло, Господ ще го обърне за негово добро. И това беше неговата сила. Моисей можеше да се изправи срещу фараона. Защо? Защото той се довери на Бога. Така че обръщам се към тези, които се чувстват безсилни в ситуацията, в която се намират. Докато не започнете да се доверявате на Бог, никога няма да имате истинска и трайна сила. Докато не започнете да се доверявате на Бог за изцеление в семейството ви, винаги ще ви идват мисли да се откажете. Знаете ли какво открих? Открих, че животът е пълен с изненади. Всъщност, моето ходене с Бог беше пълно с изненади. Правих си планове, записвах си целите и мечтите си. Очаквах всичко да върви по моя начин. Някои неща станаха, други не. И през всичките ми победи и загуби научих, че ние можем да си правим планове. Можем да записваме целите и мечтите си, обаче вижте какво казва Библията. Притчи, 19 глава, 21 стих. Много замисли изпълват сърцето на човека,
но се сбъдва само предвиденото от Господа. Вижте, Божията цел за вашия живот е това, което ще надделее. Божият план за животът ви е това, което ще надделее. Сега, не е лесно за нас да приемем това понякога, тъй като Божият план изисква от нас да му се доверим. Божият план изисква от нас да ходим насляпо в този свят, така да се каже. И също така, Божият план изисква да ходим с вяра, а не с виждане. Йона избяга от Божият план и той се озова в корема на риба. Ной последва Божият план и той беше спасен. Жената на Лот се отклони от Божият план и тя беше превърната в стълб от сол. Йосиф се довери на Бог и неговият план и той стана владетел на Египет. Самсон реши да не следва Божиите инструкции и той загуби свръхестествената си сила. Исус Навиев се придържаше към Божия план и стените на Ерихон паднаха. Усещате ли на къде бия с това? Божият план винаги ще работи за добро. Но когато се отклоните от неговия план, когато отхвърлите неговия план, тогава се оставяте отворени. Оставяте се отворени за атаките на врага. Вие се оставяте отворени за Божия съд. Доверието в Божия план не винаги е лесно да се направи, защото изисква повече вяра, отколкото виждане. С други думи, трябва да повярвате, въпреки и да не го виждате. Библията казва в Притчи, 3 глава, 5 стих: уповавай се на Господа от все сърце и не се облягай на своя разум. И на тази тема на доверие, когато се замислите, ние сме научени да се доверяваме на нашите естествени сетива. Ние сме научени да се доверяваме на науката. Ние сме научени да се доверяваме на информация или на съвети, които идват от надеждни източници, където информацията може да бъде проверена. Но доверието в Бог изисква от нас да се противопоставим на всичко, на което сме научени да правим. Доверието в Господа изисква да пренебрегнете това, което можете да видите или разберете. Доверието в Него означава, че понякога може да приемете съвета на лекаря, но също така да приемете, че той няма последната дума. Дори бих стигнал до там да кажа, че да се довериш на Бог означава да пренебрегнеш това, което казват по новините. Насърчавам ви да се откажете от нуждата да знаете. Откажете се от нуждата за контрол и просто кажете: не моята воля, Боже, но Твоята воля нека да бъде. Това е да се довериш на Бога с цялото си сърце, ум и душа. Исаия, 40 глава, 29 стих казва: Той дава сила на отслабналите и умножава мощта на немощните. Когато Петър вървеше по водата, това беше защото той напълно се довери на Бог. Законите на физиката и природата нямаха значение, защото той се довери на Бог. Законите на физиката и гравитацията нямаха значение, просто защото той напълно се довери на Бог. Но в момента, в който това доверие не беше пълно, в момента, в който доверието започна да се превръща в съмнение, той започна да потъва. Чуйте ме! Най-силните християни са тези, които се доверяват на Бог напълно. Йов нямаше как да премине през това, през което той премина,
и да остане верен, ако не беше се доверил на Бог. Авраам нямаше да бъде готов да пожертва единственият си син, ако не беше се доверил на Бог. Така че позволете ми да ви попитам: имате ли истинска сила? Имате ли доверие в Бог? Аз лично се моля за вяра без граници. Искам да вярвам със сърцето и душата си и с всичко в мен, че Бог може да направи невъзможното. Той може да ме използва за Негова слава. Той може да премахне болката от миналото ми. Аз желая да имам доверие в Бога без граници. Доверие без ограничения. Така че когато чета Библията и тя казва, че Бог воюва за вас, а вие бъдете спокойни, да няма никакво съмнение в мен, че независимо дали битката е срещу демоничен дух или срещу самия дявол, Бог ще воюва за мен. И затова ви насърчавам да се доверите на Бог. Доверете му се напълно. Доверете му се изцяло.